Здравейте, приятели! Днес ще играем CSOR Zombie Escape. За първ път си я тегля. Видях от други клипчета в YouTube. Това Zombie Escape представлява да удържаш зомбите да не те хванат. Трябва да им избягаш. И... после ще видите сега. Този мап не съм го играл и за първ път снимам на CS Source. То не само на CS Source, на всички други игри, които съм. Не съм правил нито един видеоклип, този ми е първия. И е пробен само, ако ви е харесал, кажете, и недостатъците кажете. Дали, кое не ви е харесало, това имах предвид. Как мога да и променя. Тук не знам къде да ходя. И гледал съм, казвали са ми всъщност да снимам по един рунд, защото ще се качват по ден-два клиповете ми. Клиповете на всеки кого. И затова ще направя един рунд и ще приключвам. Следващите ни клипове всъщност ще ни бъдат по-дълги. Той е само пробен, както ви казах по-раното. Това кога ще дойде? Не, няма. Ое. Опа. Дайте. Какво става тук, бе? О! Какво е това, бе? Какво е това? О! Шет! Къде паднахме всички? Тук е място, да. О, ще се бием срещу този сигурно. Да. Така е. Вау! What the fuck? Oh yeah. То всички го стрелят. Аз ги стрелям. А! Shit.
Ще трябваше да стана на същото място. Тук не ме го. Чай сега да гледам нагоре. О, shit. Shit. What the fuck, човек? Не мога да бягам. О, не. Убихме го. Аре, какво става сега? О, не. Go, yes. This. Айде скачаме. Go. Какво е това, е? Какво е това, е? О, shit. Вау. О, shit, бе, човек. Shit, бе. О. Но. Остана. Айде. О, е. Това мисля да е края на този епизод. И това беше от мен. Чао, чао.